Една добра новина, професоре. Еврото вече е въведено. Най-после. Ама от кога приказвам, че без единна валута няма и единна Европа? Говоря, аз приказвам, ама кой да те чуе? Ето, най-после ви чуха, професоре. Но искам да ви кажа, че имаме и още една хубава, ама най-хубава новина. Еврото е въведено. Ма какво искаме повече? Професоре, забележете, в този блок, на този вход, на третият етаж, се е настанил преди няколко дни един митничар. Много добър човек. Ту салам ще изхвърли, днес изхвърли половин пита кашкавал. И забележете, професор,